Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е епизод номер 33, мисля, че нашата поредица на Майнкрафт. Аз съм в невероятно настроение, защото преди горе-долу... колко е часа сега? Точно така, преди горе-долу 2 часа, 2 часа и половина, 3 часа максимум, Манчестър Сити стана шампион на Англия. Благодаря на всички, някои ме честитиха в Фейсбук, някои от вас, които... ме имат. Някои ме честиха във Facebook, някои ме честиха в YouTube, за което и благодаря. Но наистина съм много щастлив и доволен от тази титла, защото беше заслужена според мене и показа това постоянство, което играчите показваха през целия сезон. What the fuck? Това да дука. И заслужена е титлата за мене, абсолютно изцяло заслужена, напълно заслужена, дори без да се замислям. Но, сега нека да преминем към... Добре, тук какво е? Plains. А тук е... Савана. Интересно. Добре, няма значение, нека да преминем към важните дела, към епизода, защото трябва да свършим и малко работа. Така, сега. В мене има малко айтеми, с които ще трейдвам. Той не ми харесва. Нека да видим нашия човек фермера. Как си, брат ми? Супер, радвам се за тебе. Защо така? Нещо... супер, 6 ми бяха достатъчни. Нещо левелите не искат да ми идват. Така. Ако исках да потрейдвам с него, защо така правиш, бе, брат ми? Нека да видим как вървиме с морковите. Нещо се и на ти. Трите са заключени, друг трейд с него не мисля, че имам. Щеш да бъде хубаво. Не искам да ухарча това. Трейд. Един диамант. Добре, айде. Не. Последния трябваше да бъде. Ще вземе един. Кекс. Стой тук, бе, мой. Добре, защо не го отключи? Добре, сета. Ще направя малко трейдове и с този, и след което... трябваше да си взема емералдите от... чакайте сега да ми взема да избягат, че... Как си? 4 диаманта... добре. Емералда ми е диаманта. 16... 18... Трябваше да си взема другите емералди. Къде отиваш, бе? Добре. Не. Почва да ме дразни тука. И не знам защо е това тука. От тука не могат да избягат, така че... Нека да си взема емералдите и ще продължиме искам да взема този name tag и да преименувам Аспарух. Избрахте името за един от конете, което е много яко име и задължително ще го използвам. Благодаря на момчето, което го предложи. Тук сме, обаче тук става вечер, затова трябва да привършваме набързо с работата. Единственото нещо, за което се дразни, че няма в това село, е тук леко им разруших местенцето. Няма ковачница, която ще да ми отключи тоя ковач, който мога да се тредам с него всякакви неща общо взето почти. Но не знам, мисля, че... къде цъкам? Мисля, че това мога да се направи някакси. Ще видим за бъдеще. Искам да взема два тага.
Добре, нали единия е 21. Аз купих 2. По 2 по 21, 42. Точно така. Но това е един от най-хубавите трейдове, които мога да получите на такъв Librarian, което ще рече библиотекар. Една от най-хубавите и най-редките трейдове, което е хубаво. О, видяхте копаленце. О, това е зомби вилиджър. Защо беше зомби вилиджър? Не знам. Дали имаш шанс да го превърна в... Как си? Това вилиджър още не съм отключил първия трейд, но не ми се на... Такова не ми се вярва даже да е... А това си в бъдеще ще го оправя, като подправим предвид, ще го разкрася, ще направя някои други сгради, ще поправя всички щети, които съм направил, ще изравня пътища, тем подобно ще го обградя, но това ще стане за бъдещите и тук ще си направя една къща също. Но това е бъдеще, казвам пак. Сега, нека да отидем към нашата ферма, където тук кадрите не че не паднаха. Ай, ще се върна, когато сме в нашата ферма, защото... не че в нашата ферма, но в нашата мина, защото малко ходих на експедиция аз. Така, общо взето в този епизод няма да правим нищо важно, за което се извинявам още от сега, но не, всъщност доста важни неща ще направим сега. Първо, да оставя тези неща тук. Торетстон... Да, той мога да се бори към онази част, защото го събрах малко по-рано. Искам само да оставя тези неща. Това газ тир, къде да го оставя? Е, тук мисля, че е горе-долу някакъв важен айтем. Да, нека да оставя тази кирка тук, защото за момента не ми трябва. Вижте, доста използване, сега ще ви обясня защо. Защото... И сега ако се пръкне... Не, добре. Що се занимавам сега? Нямам време. Доста фал ден ще си беше това. Отидах на една експедиция, ако така мога да я наречете, където събрах малко неща. Трябва да е тук. Добре де. Ето го. Малко неща, колко да са малко, всичко това, което събрах, виждате, е от тази експедиция, която направих. Всичкото беше събрано и в този тунел. Първо намерих някаква система от пещери, които абсолютно, да си знаете, че ги разкъсах от всякъде. След това намерих един равин цета, някаква пукнатина такава. И там събрах доста желязо, доста лапис, който за сега ще остава тук, защото горе в честа няма толкова място. И евентуално когато направим storage room-а, но това е хубавото, което намерих. Това беше всъщност най-хубавото, което намерих, по-точно да се изразя. И това бяха диамантите, които със сигурност ще използвам сега, за да си поправя нещата. Но първо ще направим два енчанта, след което ще идем да поставим името на Аспарух и неговата шатра, не, разбира се, пазикам се. Нека да видим сега какво да правя всъщност, тъй като вече имам доста диаманти. Имам 27 диаманта. Дали да се опитам да намеря още една кирка, да енчантна още една кирка, където може би... То няма кой знае какво по-хубаво нещо да се падне, но... Доста се двумя, но за сега ще ги оставя тук диамантите. Нека да взема тези двете книги. Не, ще взема и малко лапис, то мисля, че само толкова ще ми трябва. Наистина се... двумя се, но е сега майче ще си направя една книга, която да е енчантна. Fire Aspect, не. Не книга, ми ще си направя една кирка диамантена, която да е енчантна. Защото представете си сега, че ми се падне Fortune, което ще бъде хубаво. И ще имам две Fortune кирки, което ще бъде хубаво. Но, нека да видим къде бяха диамантите, да, е тук. 1, 2, 3. Точно така. И не е кой знае каква загуба, така че няма какво да се досваме. По принцип, диамантите мога вече да ги намерам лесно. И тъй като хубавото, което е... Някъде чувам зомби, ама ще го разбия сега. Само да разбера кое е зомбито. Така, нека да видим сега какво пише тук.
Efficiency 4. Супер, какво? 3 лаписчета. Efficiency 4, Silk Touch 1, точно това се надявах. Най-накрая имаме кирка с Silk Touch, което е супер. Ето, затова ви говорих и че ще бъде хубаво да енчант на една кирка. Сега, общо взето, мисля за всеки случай да... и да енчантна една книга. Всъщност да видя какво ще ми даде, ако евентуално тръгна да енчантвам тази книга. Представете си, че ми даде Fortune, който мисля, че мога да слова на меча си. Smite 4. Това меч е хубав енчант. Дали си заслужава Efficiency? Айде, ще рискувам. Smite 4. Мисля, че много помага, когато се биеш с мобове, които са... Undead, мисля, че... Не Undead. И Smite мисля, че е хубав енчант, не знам. Но чак всъщност да видим дали мога да го добавя на моя меч. Не мога, майче, само 3. Не, така ли беше, бе? Не, значи не мога. Което е лошо, но няма значение. Нека си оставя първо нещата по местата им. И да кръстя, опа. Да си слова меча на мястото. Много хубав армор имам в момента, който използвам с радост. Едната ми наковалня се щупи и това виждате новата. Чисто нова е. Смисъл една-две неща съм правил по нея. Ето го. Аспарух. Един левел нищо не е. Аспарух. Някъде над мен е това скапано зомби. Нека сега също да поправя. Нека да взема и тази кирка. Не, къде е? Тук е, разбира се. Не, къде е кирката? What the fuck? Къде оставих другата кирка? Ето. Оф, какъв съм глупав. Иска да си поправя двете кирки. Нека да видим колко лева ще ми коства. Защо толкова много ще ми коства да я поправя? Защо толкова много коства да я поправя? Не, аз за 3 ще си направя нова, но 2 всъщност ще бъде добро число. Но не знам защо ми иска толкова много левели, ако някой от вас може да ми обясни. Нямам си на представа, но в момента не разполагам с 33 левела. Може би защото съм е поправил няколко пъти. Но... Няма страшно, левелите ще ги направя. Просто няма да е сега. За сега пък имам тази кирка, така че мисля, че тя ще издържи още малко, но... ще е хубаво да си оставя тук единият от нейм таговете. Нека си оставя... не, всъщност колко обсидиан имам? Или нямам, имам само 2. Купчета обсидиан. Добре, няма се занимавам с това. Ще си направя ендър чест, но просто не си заслужава да се занимавам с това в момента. Сега, това което ще направим е да отидем да просто оставя диамантите, защото ще взема да умра и после се самоубия. Както видяхте, доста неща намерих долу. Тук това ще го почнем в следващия епизод. Да го правим, след което... всъщност да, забравих да ви кажа. Малко изравних и там, както виждате, вече е малко по-изравнено. Полека-полека започва да придобия вид и там това място, което е добре, защото има някои проекта, които трябва да направя, като например това тунелче тук, което така и така го забравям, но ще го направя спокойно. Ферма за овце трябва да си направя, както и още много неща. Ето го Херкулес и мисля, че той, ако му заслужава да се нарече Аспарух. Невероятно кончи си ти Аспарух и... Невероятен човек е бил Аспарух. Мисля, че всички знаете кой е Аспарух. Това ще бъде много глупо у някой от вас. Не, това, разбира се, това. Тук ми го взривиха. Ми го взриви по-точно един крипър, който трябва да отмъстя. Ей, кобеленце малко. Ти. Откъде се пръкна? Тук. Как сме с левелите? 7, 6, 7, добре. Е тук майче е малко, да. Е тук има място да се спавне. Което изобщо не е хубаво. Но, пак ви казах, тук трябва да го, леко да го оправя това място, защото
Не знам всъщност как ще го направя все още, но ще сложа първо честовете, ще видим как изглежда с честовете. И най-вероятно ще продължим този дизайн, който отива много на самента, на самото място, защото за вашия склад трябва да имате нещо, което е много здраво и непробиваемо, защото някой може да се опита да влезне. Но пак ви казвам, има много проекти, които в момента някой текат, някой трябва да, нали, да ги започна, което е малко предсакано, но... Ей! Нека да изпробваме тази кирка. Unbreaking имам ли? Нека да видя. Трябва да имам Unbreaking. Кажи ми, че имам Unbreaking. Efficiency имам супер много книги, ама Unbreaking нямам, нали? Ок, стига, бе! Knockback, където е най-ника дърния енчант, дето мога да получите. Ще бъде хубаво. Искам да изпробвам новата кирка. Efficiency 4. Трябва да и намеря Unbreaking на тази кирка, защото... Виждате като ви идват такива блокчета, колко хубаво изглежда. Silk Touch. Кажи ми, че действаш и на това, да, което е супер, защото и това ще го използвам в бъдеще. Значи тази кирка ще трябва да отида до ония байом, където има подзол, или не знам точно как се нарича. Не, подзол не е, не мисля, че е подзол, но има някаква друга там, някакво нещо има. Така го запомнете. Дето са си големи дървета, по едно време търсих ни коне там. То байом, не знам как се казва, но има една пръст, която е кафеява, такава кафеникава. Буквално си е кафеява, която трябва да взема с Silk Touch. Ей, мисля, че мога да събирам едините с това. С то Silk Touch на кирката. Мисля, че мога. Нека да видим. Точно така. О, супер. Супер. Стъкло мога да взимам с тази кирка, което е добре. Което е супер. И камъка, който получавам, ще бъде Smooth Stone, което е още по-яко. Но вече виждате, че имам един арсенал от наистина много-много оръжия, мечове, тем подобни. И наистина се развивам. Наистина много развитие има. Тук обаче вече в същия епизод наистина трябва да започнем този склад, който ще бъде. Но ще видим сега какво ще правим в този епизод. Но не мисля, че остава много време. Нека да видя как сме за времето. Сега. Тъй като ни остава много време, ще поработим малко над това, обаче първото нещо, което ще направим, ще бъде да вземем тоя лапис, тия книги, и да видим малко да енчантнем, тъй като тия 22 лева просто няма в момента какво да ги правя. Така ли е, че най-вероятно в следващите епизоди, нека да видим Power, Fire Aspect 1, хубавай. Аспект. Без това няма какво друго да направя. Efficiency, Sharpness, 1. Добре. Нека да видим. 19 лева. Efficiency 3. Добре, не ми се занимава сега с това. Две книги, които Fire Aspect и Sharpness. Ще бъде хубаво да ги запазя. Нека сега да си оставим глупости, защото имам много, много, много от тях. Такъв дърт, не знам дали имам някъде другаде. Не, нямам. Затова ще го оставя тук. Това е Rotten Flesh, който събирам, защото и с него ще правя трейдове. Малко Redstone тук да оставим. Сигурно ако направя всичкия ония Redstone в купчета, ще бъде много-много. О, да, всъщност това е добра идея. Но нека сега малко да покупаваме тук. Защото сега ще видите къде искам аз окончателно да бъде края. Не казвам, че всичко тук ще е абсолютно пълно с честове. Може би ще има и нещо друго, но най-вероятно. Не знам какво ще е. Мога да дадете идеи какво тук друго да сложа. Нещо като малка работилничка ще има тук, нали, в края. Но трябва да се направи тази стая с честовете, защото ми трябва пространство за инвентара, който вече набъбва доста моя инвентар, както и сами виждате.
Та кирка много бързо ще се износи, ако не сложа unbreaking. Да, ето горе-долу мога да видите къде ще свършва това нещо, така че да имате на представа горе-долу за какво става на въпрос. Хубавото е, че имаме и малко efficiency. Ей! What the fuck? Ама, аз не знаех, че сме толкова близко до... Да, но... Ооо, да, добра идея. Добре, защо с тази кирка, не знам. Всичко ще бъде изчислено, няма страшно, пак ще има малко оформяне на земята. Но всичко ще се оправи. Горе-долу, тук това място ще има едно бая често е всъщност. Не знам колко точно са, но ще бъдат много. Повярвайте ми. И то всичкият смутстон, който събера, ще бъде превърнат в повече смутстон. Добре, това място няма тук. Виждате, вече ми свърши официално и място за камъни. Затова ще отида тия долу да ги оставя и да взема всичките други айтеми. Пържоли имам. Храна имам, просто храна имам в изобилие. Месо имам в изобилие всъщност, но... за сега се опитам да събирам всичките неща, които ми дойдат от фермичката, като под неща имам предвид. Тук оставам всичко, просто защото мога. Това ще го запазя. А то прежар плейт не ми харесва. Но няма да мога да събера всичките, но ще взема по-важните. Нека да видим, ще се поберат ли точно кола. За съжаление остана долу. Не, всъщност ще опитам да ги направя още тука и тогава да ги занеса горе. Значи един стак от купчета от редстоун ще имам, така че смятайте за какво става на въпрос. И тук вече малко повече остават. Не, всъщност то ще е. Нека да видиме. Малко... Да, ще останат 3, което е... Добре, преди че имаме вече и доста голям ресурс от лапис, което е страхотно. Не знам защо нещо, като че ли мишката ми бъгва и си прави базици с мене. Да, официално мишката ми бъгва, майче ще трябва да се купува нова мишка. Не, а така, добре. Златото не е. Може би златото е. Всъщност златото и диамантите бяха нещо, което беше най-малко, така че... Все пак не мога да се оплача, че съм малко, предвид, че имам 8 блока. Е така, от нищото. Така че... Не е оплакване, а е всъщност радост, защото... Хората си помислиха, че... Добре, ето виждате. Точно за това ви говоря, или може би играта е нещо бъгната, няма си напреста. Нека да видим сега. Малко желязо ще остане. 26 блока желязо. О, чакайте, аз имам още един стак тук. Да. Не мога повече. Нека да видим сега всичкият толкова майчице мила. Тук ще има сигурно две купчета с... два стака купчета. Не, не става така. Нека да видим. Аз предполагам, че два стака със сигурност може да вземе. Дори и повече, може би. Да, точно така и повече ще са. Майчице мила. Колко кол събрахме? Мисля, че... кол имаме в изобилие. И горе има една голяма част от кол. Добре, защо така направихме? Едно копче ще остане.
Дали имаме малко кола? Малко кол събрах аз. Доста ресурси, които съм доволен. Благодарение, обаче всичко стана това благодарение на този форчен, който имах. Защото буквално ми даваше по... Форчен 2 не е, кой знае колко, нали, но пак доста повече от обикновеното. Примерно от едно купче да вземеш само... Ела пак. Но съм те оцелил. Доста ресурси, на които съм доволен, за които се радвам, защото знаете, че хубавото е да не се налага постоянно да слизате, примерно да събирате глупости. Майчице ми има колко много редстоун имам. Не знам какво ще го правя всичкия то редстоун. Желязото да се възвърне към старото си. Сигурно вече е стакшена трупа, това точно така. Какво да кажем за... Паси майката. Дали нямам много ресурси, някой вече е... Това стака желязо. Сигурно... Опа, тук има доста, нека да го направим. Сигурно вече ще мога да си направя един бейкън или повече ми трябва. Не знам аз точно колко иска за един бейкън, но... Мисля, че имам повече, дори. Което е добре, което е супер. Защото това значи, че имам ресурси. Така, нека да оставя тия глупости по честа и ще приключвам епизода. Знам, че този епизод вече наистина не беше най-ползотворният, но... Хей. Някъде тук имаше газ тиер. Мисля, че точно така. Стаквате. Но надявам се, че епизода ви е харесал, защото знаете, че изисква доста време едитването на... Не едитването, но самото рендване на този епизод, тъй като е много дълъг и отнема по 4-5 часа. Което значи, че 4-5 часа не трябва да съм на компютъра, което е яко, но не е толкова яко. Но се надявам, че епизода ви е харесал, защото знаете, пак казвам, отнема много време. Но, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се, чайте го цепна това зомби като за край на епизода. Пожелавам ви приятен ден, мамка ти мръсна да еба. Так, ей, как ми ги избягва. Перфект шот. Пожелавам ви приятен ден и ще се видим в следващия епизод.